Шоколадова торта. Необходими са ни 7 яйца, 400 грама захар, 30 грама какао, ванилия 10 мл, шоколад 200 грама, 140 грама масло и 600 мл сметана. Разделяме белтъците от жълтъците на яйцата и разбиваме белтъците с щипка сол. Разтопяваме 100 грама шоколад с 80 грама масло. Разбиваме жълтъците с какаото и 200 грама захар. Добавяме 100 грама захар към белтъците и продължаваме да ги разбиваме на висока скорост, докато се получат на сняг. Към жълтъците и какао добавяме ванилията. И разтопения шоколад с маслото. Разбъркваме добре. Добавяме белтъците към сместа с жълтъците, като добавяме малко по малко и с шпатула разбъркваме по ето този начин, отдолу нагоре. След това добавяме сместа към белтъците на сняг и по същия начин с шпатулата разбъркваме. Изсипваме сместа в тава, послана с хартия за печене. Изравняваме добре сместа по цялата тава.
печем в предварително загрята фурна на 190 градуса за 15 минути. След като блата се опече, поставяме да изтине. След като изтине, премахваме хартията за печене и разрязваме блата на 4. Разтопяваме 100 грама шоколад с 60 грама масло и 100 мл сметана, които ще ни трябват за крема на тортата. Форма за торта или както в моя случай в помощта на ринг ще монтираме тортата. Разбиваме 500 мл сметана. Сметаната трябва да бъде студена, за да се получи по-бързо. И разбиваме на висока скорост. Разбъркваме добре шоколада с маслото и сметаната. Към сметаната добавяме 100 грама захар. След като шоколада се охлади, го добавяме малко към разбитата сметана. Разбъркваме добре с шпатула. И с получения крем монтираме тортата, като поставяме един блат върху него крем. Отново блат и така, докато накрая завършваме с крем.
Изравняваме добре с помощта на шпатула и прибираме в хладилник за една нощ. Изваждаме тортата от ринга. И по ваше избор може да изрежете по този начин краищата на тортата, а може и да се остане без да се изрязва. И украсяваме по желание. Желая ви добър апетит и до нови срещи!